Високо технологичен робот ще опита да кацне на Марс тази вечер. 577 килограмовата машина, изработена от Европейската космическа централа. Няколко минути преди 18 часа тя трябва да кацне на повърхността на Марс. Сондата ския има за цел търсенето на подпочвени води и условия за живот на Марс. Счита се, че успешно кацане на руско-европейската машина ще даде повод да бъде изпратен много по-сложен и скъп марсоход. Основното предизвикателство ще бъде роботът да намали скоростта си от 21 Хиляди километра в час, почти до нула, малко преди да падне върху повърхността.